След добрата почивка в хижата, раниците са стегнати и нашите млади туристи са готови за предстоящият преход. Очакват ни едни чудни километри по лятната пътека към хижа Добрила. Но в планината изненадите не свършват и човек осъзнава, че светът е малък за сметка на това тесен. Скъпи Яни! Как сте? Супер, отиваме към Добрила. Чудесно, аз съм И натам ти? тръгнала. Значи заедно. Значи така. Приятно ми е, Мария. На всички лек преход. Я Добрила. 5 часа. С нашето темпо и повече. Аз ще ви дам газ. А ти от сега ни даваш газ. Вече ни даваш газ. Още от сега, да. И малко поизгубихме пътеката. Там има един човек. Сигурно там е пътека. Маркировка се вижда. Не сме се сдухли. Това ще се намери. Ето табелка. Ето я, да. Крачка по крачка набираме височина. Излизаме от гората и пред нас се открива алпийската част на Балкана. Да ще спра да го снимам. Това е много яко. Много е красив. От тази страна. Спиращата дъха панорама ускорява пулса ни повече от стръмна пътека. Безкраен низ от величествени върхове сякаш ни прегръщат и чувството е топло и приятно, все едно, че си седнал в скута на планината. Пътеката се вие, подсичайки централното било и като изключим началното набиране на височина до сладкото дере, ходенето по нея е леко и приятно, а боровинки и малини правят всичко възможно да ни попречат да стигнем хижата на време. Безкраен простор. Докато ходиш по тези алпийски поляни, сред мирис на клек и хвойна, усещането е сякаш всеки миг ще полетиш. Даже раниците не смазват раменете ни с предишната тежест. Водичка. водичка. Поточетата бликат от скалите и ни карат да се дивим на силата на водата. Дори и там, на най-високото, тя си е намерила път. Студена, пивка, прекрасна. Продължаваме пътя си с леко сърце под наблюдението на орлите. Пътеката раздипля чудни панорами във всички посоки, но постепенно усещаме повика на природата по друг, също толкова определен начин. Идва време да възстановим силите и присядаме под една услужлива сянка да попълним енергийните си запаси. Значи планина дори да не си в хижата, пак е много вкусно. Това е мечтата на туриста. Ето се възползваш. Вау! Ще викаме духова. Работа. Дългият преход вече е към края си, но очакваната хижа все още се крие от очите ни в гънките на планината и поставя на изпитание упорството на туриста. Май на тази планина всяка клетка от яка по-яка. Най-як. Виждам птиче кацна горе на това. Има спирит! Искам спирит! Още малко усилия и наградата от уют и топлина ще е в ръцете ни. Не хижате! Защо ви трябваше? Дойде на времето. Земя. Европа.
България. Централен Балкан. Хижа Добрила. И ето я пред нас хижата. Мястото е пълно с живот и освен туристите и красивите гледки, отново се срещаме с хижарските котки. Вие тръгвате утре? Утре към Ботев. За първи път Ботев? Как за първи път? Кога беше първи път? Моят първи път беше преди 3 години, когато минавах по Мемине. И беше много трудно. Аз бях на 68 години. Сега ще правя 70. А за колко ти го минахте Ко Мемине? За 19. Ко Мемине не направи друга. Аз вече не съм тая, която бях. Аз съм друг човек. Аз минах през много трудности. Аз минах през приятелство. Минах през сълзи, умора, пришки, взаимопомощ, през много неща. Тези неща те правят друг човек. Човек може да се промени от 68, не от 6 и 7 нататък. На тия двамата младежи бих им казала да я карат бавничката, полегичката, лежерното, защото така се усещат най-многото неща, най-красивите неща в живота. Когато бързаш, когато се нервиш, ти пропускаш най-красивото в живота. Бавно, хора, бавно, спокойно, бавно и лежерно. Това ви казвам. И ходете по планината. Планината всеки ден е различна. Всеки ден разкрива все нови и нови красоти. Като годишните времена. Едно и също место, красотата е една, лятото друга, зимата съвсем. Естествено, друга панорама. Човек трябва да умее, но това става с годините. Както казва Мира, трябва отделяне на необходимото време да се наслаждава на всяка една гледка, на всяка една панорама, която се открива пред нас. И всеки път, когато отидем на едно и също место, виждаме нещата в различна ситуация. Аз си спомням един епизод от много ранните години на сина си. Ние с мъжа ми сме тръгнали на зимна мусала. С не днешната екипировка, която е безопасна, тогава сме с едни прески, с едни чудеса, все пак носим щеки, което е много важно. И горкото дете тогава на 5 или 6 години, нагоре върви, нали? Не е чак толкова трудно. Надолу обаче се плъзга неудържимо. И тогава дойдоха на помощ щеките. На твърда връзка, Миро отпред, аз отзад, Павел държи двете щеки и вървим надолу. Може да говорим сега? Какво е да си хижар? Какво е да си хижар? Да се, това трябваше. Много сложен въпрос. Викам много сложен въпрос. Повишеното. Вярно ли, че сте правили сватба 120 човека? 120 човека, нас толкова. 120 бяха. Защото кетеринга знае мама, а той и то. Но това, че съм малко напитал, стана и на тенджера лук червен. И това, и картофите. Ама кара имаше ядене много. Балони, цялата хижа хубаве. Цели етаж, всички. Торта имаш? 500 лева. Торта на 7 етажа. А как я качихте догоре? Спасителите. Раницата отзад, тортата отпред. 7, ама не, 8 торти. Че и на помойна. Кокошки петли, то беше малко смешна работа за мен на 58 години. С костюми, болка. Както си трябва, Това без булка как? Юма дойде от общината. Това е един спомен, който няма да го забравя. Едно време долу налива. Пътеката беше от тук, излизаше нататък. Пътека нямаше там. От тук носим от тук вода. Това беше
Там навътре, където на прозореца. Това нещо. Постройката е нова. Там, където сега са отворени двете големите такова зали навътре, те се влизат. Там имаше прозорци, отпреди беше пейката, ето наъгълът беше от нищото, сме се събирали. Камбаната беше отпреди, входа беше оттатък. Беше, може би, 67-68 година и тя бе. Има видеоклипчет. Имаше там 3-4 коня гледаше на място, се каза Койтар. Тръгнахме с него, сутринта рано, те дава солта да ги кърим. Минахме от тамка, дадохме това и тръгнахме вече нагоре. Пък говорихме едно магаренце, пък той е висок, много тъчат. Едно магаренце, той като се кача на него, магаренцето ходи под него и той ходи отгоре. Сериозно ви казвам. И ето като тръгнахме по летния път да дойдем тук на Тайгер. Обаче беше преспи, то беше декември месец, беше пак на сняг. Магаренцето ще направи 3-4 стъпки, потъна до гърлите в снега. Видяхме, че няма да стане цялата история и се върнахме обратно и той вика: "Валете багажът, кой който носи, ставаме го тук, колем магарето, слагаме го в раниците и ще видим да може да дойде." Нали, през преспата. Аз погледнах нагоре, където ще бъде. Арбарица горе, гатам ден. Двете си. Вика: "Аз сега няма да го ходим. Давай, ще минем отгоре." И така и направихме. И вече като дойдохме тук отгоре, ева една малката мишка, виждате ли се? Е тази гора, където и тук отзади, виж толкова голямо. Толкова бяха големи птичките. И викаме отгоре, той излезе, това беше Бадилко. Откина. Излезе той човекът, върши, бунка кампаната, видяна вече отгоре, че идем. Като се показахме вече тук отпреди, и той както дъркаше кампаната, застана така и да гледа. Като наближихме вече, не го чуем, величина такова вика. Понаври: "Какво е това, деко водите? Какво е това, деко водите?" До момента не бяхме видяли нещо. Ние да си варим, вятърът духа, студено, с свили така. Сега се обърнете, видяме магарто, то горкото ти е дишало. Това всичко скрижасло. Такова животно и по филмите няма. Разберете. И само ушичките етичка мъничко така слечат. И някой много чудновато животно. И като дойдохме вече тук, сега се чуем къде го сложим. Долу, къде спахте. Това беше столова. Го вкарахме тамка, зачиснахме го отвътре, през нощта вълци си бяха натискали вратата да отварят, да влизат вътре. Спасихме го. И оттам, други ден, времето беше много лошо. Той каза: "Тук няма да мърнете." Написани по една бележка. Поради лоши метеорологични условия, групата не се пропуска да замени за Сопот. Там печата. И останахме тук 5 дена. В планината, в билната част, в нашия район, моята препоръка е: носете си вода. В билната част вода по принцип на билото има само по хижите и по заслоните. На друго място няма. Мисля, че най-високият извор беше на около 1700 метра надморска височина. Тя е под връх Купена, това е най-високият извор. И следващите вече са на заслон Ботев, от западната страна, чак като слезете на хижа Добрила. Така че моята препоръка е да си носите вода с вас в летния сезон. Зимата има сняг, пак ще се спасиме по някакъв начин, но лятото е изключително. В тези горещини и жеги трябва да си носиме вода задължително с нас, поне 2 литра. Не забравяйте, в планината задължително да си направите планинска застраховка. So where are you guys from and what made you come here to Bulgaria?
Alice. We are from Germany and we came here to hike for mountain hiking. That's very nice. All of you, right? Yes. As a group, all together. And from Dresden. And how do you like the mountains? They are very beautiful. Have you met any friendly people on your journey? Yes, we have met a lot of people from different countries. I think we met French people, people from Bulgaria, people from Germany also. Two guys from New Zealand we met. I think we've met only people from Germany. Oh, very interesting. Except you guys. We met also a lot of horses. We met also a lot of horses. Oh, yeah. Yes, and the cow in the fort. There are a lot of pretty flowers as well. I took pictures all day. Do you like the hut? What? Again? The hut. This hut. This one? Yes. Oh, it's very beautiful. It's the best we had on our trip. Where have you been to any other hut? We've been to Kuzestinga, to Demenka, and this is the third hut, the Brigge, and here's the best food so far. I agree with that. Best food, yeah, the beautiful room and the little playing place for the child. We are traveling with the little child, 2 years old, and so it's really good, child-friendly. Yeah, we are carrying one child in the backpack. Really? Yes. That's amazing. Yeah, it's a tough trip because of all the up and downs, but it's funny because he's always talking and he gets much impressions from the hikes, from the nature. Oh, horses, look, flowers, and look. Yeah, that's very cute. And where's your next destination? We are going to Botev. So we will go to the Botev Peak the day after tomorrow. Tomorrow we will stay at the Botev shelter. I think it is just before the peak. Yeah. Did you know anything about the people or Bulgaria in advance before coming? Yes. I myself, I have been to Rila and Pirin Mountains before. And the others haven't been in Bulgaria. No. He convinced us to come here. Yeah, because Rila and Pirin Mountains was already a good experience. And it was a nice scenery, nice mountains there. And we had good food also in the Rila monastery. And that's why we came here in the Balkan Mountains. Well, would you come here again? Would you bring any friends? Would you recommend? I mean, and why? Mountains. Yeah. And why? Yes. Okay, yes, I think we would, because the landscape is very beautiful and yeah, it's nice summer weather here, not like in Sweden or something, where we also went some years ago. And yeah, the food is very good. Yes. Yeah, maybe. And because there are not so much tourists, so I like that's right. Not so alone, but you can walk a long distance without meeting any people, and so you have a good feeling for the nature here. So I think, and it's what I like this. So we have that's a good experience. Хижа Добрила е кръстопътно място, при което се събират и разделят всички пътища и пътеки в района. Разположила се е на 1804 метра над морска височина на селовината между връх Добрила и връх Амбарица. Достъпът е лесен благодарение на седалковият лифт от град Сопот и по маркирана туристическа пътека. В момента хижа Добрила е модернизирана, отоплена с централно парно на пелети, има цифрова телевизия и високоскоростен интернет. Разполага с 70 места за настаняване, вътрешни санитарни възли и бани, кухня, бюфет и столова. Хижа Добрила е отправна точка за няколко важни туристически маршрута в района на централното било на Балкана. Тя е важен пункт от маршрута Ком Емине.
Една от популярните разходки от връх Амбарица, през едноименият заслон, откъдето след около 2 часа и половина преход можем да достигнем до хижа Амбарица. Следващият много използван маршрут е до първенеца на Стара планина връх Ботев. По билото през върховете Амбарица, Кръстците и Купена. Маршрутът е дълъг и тежък и след около 8-9 часа достигаме до върха. Изключително лек и панорамен е маршрута по лятната пътека до хижа Васил Левски. Преходът е около 4 часа и половина и предлага красиви гледки във всички посоки. В околностите на хижа Добрила има доста варианти за каране на планински велосипед, но може би най-популярната пътека сред планинските колоездачи, поне сред тези, които така търсят по-трудни и технични терени, е пътеката по рида Сакарица. За нея, като се тръгне от Добрила, се подсича, по подсичащата пътека се минава под билото до заслон за Лъмово кладенче и там вече се отделяме от подсичащата пътека и хващаме тази, която е по рида надолу към Карлово. Като това всъщност мога да кажа, че е една от най-дългите, най-разнообразни и доста трудна и технична пътека в България, но без съмнение по нея има участъци, които са, тъй да се каже, за учебник по технично каране. Има участъци, които са стръмни, с прагове, с скали. Има също такива, които са с нестабилни камъни. Има и някои по-бързи участъци, такива по-скоростни. Има страхотна панорама през цялото време във всички посоки, и назад към Стара планина, и надолу към долината, и към Карлово. И цялото това нещо е с дължина няколко километра и наистина едно спускане обикновено стига на човек не само за деня, ами и за цяла седмица даже. Ежедневието ни е силно зависимо от енергията, но начинът, по който я произвеждаме, разпространяваме и консумираме, има силно въздействие върху околната среда. Като граждани и общности можем да направим много, да ограничим потреблението на енергия и нейното разхищение във всеки дом, да открием потенциала на слънчевата енергия и да я произвеждаме на покривите си. Да направим домовете си енергийно ефективни и така да допринесем за намаляване на парниковите газове. Когато сте в хижата, носенето на външна батерия за зареждане на вашите устройства спестява енергия и неудобства. Пестенето на електроенергия, както в дома, така и в офиса, така и в хотела, така и в хижата, е много важен. Милионните усилия на хората всеки ден са път към по-зеленото ни бъдеще. Нежен и силно концентриран гел за пране на вълна и най-финни тъкани с екстракт от органични сапунени оречета с естествен ланолин. Ланолинът поддържа влакната на вълната еластични и запазва нейните свойства. Перфектен за пране при температури до 40 градуса и за ръчно пране. Продуктът не съдържа петролни деривати, фосфати, синтетични парфюми, осветители или избелители. 1 литър е достатъчен за 33 изпирания. Екогелът за вълна притежава сертификат Еко-гарантии. С грижа за хората, дома и природата е лесно да избираме осъзнато. Защо си използваме щериките? За бонус звук. Като кончета. Точно това. Добър път. Довършения път. Довършения, да. Да тръгваме към Дерменка. Тук пак попаднахме на уникални хора с И уникални много... истории. Да, точно. Това ще я да кажа. Много беше хубаво.